от областна дирекция МВР Габрово. Да видим този път дали ще имаме шега, дали ще се посмеем или ще имаме бърз и мигновен резултат. Лично аз очаквам тук на автополигона бърз резултат, защото на него в момента е Георги Соколов от областна дирекция на МВР в Кюстендил, който до момента има 2 първи и 2 втори места при управление на мотоциклет и автомобил, така че предполагам, че елементите няма да представляват сериозен проблем. За него най-трудната дисциплина в състезанието му е изпита на Българския червен кръст, а най-важното качество, което трябва да има пътния полицай, той трябва да бъде отговорен. Бели флагове до момента за него. Преминава през змейката от 4 конуса, завъртане на автомобила на 360 градуса, преди да се стигне до любимите в кавички пуканки на всички. Грешка именно на пуканките и то на първата от тях, след което в финал.